Още през януари подготвихме много новости за вас в електронния магазин на Jim Beam. За походи и разходка по улиците ще оцените издържливите якета в модерни цветове и кройки, както за дами, така и за господа. Можете да избирате от разнообразие с различна водоустойчивост и ниво на дишане, за да паснат идеално на вашите любими дейности. Имаме и нова колекция мъжки облекла за свободното време. Удобните анцузи ще ви пазят топли в по-студено време, тениските и късите панталони от друга страна са подходящи за моменти на комфорт, прекарани у дома. И определено няма да ви подведат и във фитнеса. Нашата гама продукти за ледено къпане се разрасна и вече включва и вана, която можете да поставите на терасата или в двора. Тя има обем от 380 литра и ще ви помогне за укрепване на имунитета и по-ефективно възстановяване през цялата година. Кухненските аксесуари ще улеснят спазването на новогодишните ви обещания. Благодарение на кантара можете перфектно да приготвите своята порция сутрешна каша. След това можете да я поставите в стъклена чаша за закуска и да я вземете със себе си. А тези стилни бутилки ще ви помогнат да следвате правилно режима си на хидратация по всяко време и навсякъде. И още много повече! Открийте всички нови постъпления в jimbeam.bg. Jim Beam. За всеки спорт.